Искате ли? Да, ще ги снимаме. Няма да се сработи. Лайфи сме. Елате до мен, елате от мен. Здравейте на всички! Стартира, нали? Сега ще ви обявиме нещо много интересно. Стартира най-голямата кампания за почистване в България, организирана от Български ловно-рибарски съюз. Природа и Природа, да. да, българска природа съвместно с Български ловно-рибарски съюз, която ще е най-голямата кампания, може би, в България. Минимум срока, който започваме, е 5 години. Една страхотна кампания. Заедно сме с Михаил Атанасов. Вие сте зампредседател на Български ловно-рибарски съюз. Да. Съм председател на Българска природа. В момента това почистване е финансирано, само да погледнем, от фондация Буснешки. Имаме деца, които са събрали. Кампанията е съвместна, заедно с община Мъглиж. Нали? Това е много важно да се... Съвместно с кмета на общината и администрацията. Това е първата кампания, която е съвместна. Осигурили сме транспорт, багери, доброволци и пак ви казвам, че това ще е най-голямата инициатива в България, която се случва. Много е важно да се отбележи, има тежка техника. Тя в момента е на друго сметище в ромската махала тук в Мъглиж, понеже имаме няколко струпвания. Тежката техника отнася до депото битовите отпадъци, като включително таксите на депото също са платени, нали? Всичко, което се заплаща, е финансирано от фирма Next Logistic. Това е една много млада компания с млади хора и са съпричастни в опазването на околната среда. И пак казваме, това е първото събитие, ще има много такива. България е доста мръсна и понеже редно е, ние като знаем, че има някакъв проблем, да си го решиме. Хората се самоинициират в момента, няма нищо политическо тук. Не, политическо не. Да, всичко няма е политика. будна гражданска съвест и ето това е доказателството, нали? Много е хубаво хората да протестират, но най-големия протест, истинския е ето тези деца с чантите, защото те вече вършат и работа на терен. Те днес цял ден ще помагат на своите съграждани да живеят в по-хубаво място, за да могат да се усетят като европейци, нали така? И да не забравяме, някой Мъглич беше пръв и отново от тук започва инициативата на гражданско пробуждане. Ами да, това е начина, нали, това е начина, събуди ли се едно гражданско общество, всичко става по-хубаво. Природата става по-хубава, хората стават по-хубави, бизнесът се развива, общината се развива, повече хора искат да идват да живеят на хубавите места и това наистина е много добър пример. Така че аз мога да ти стисна само ръката за това, което правите. Пожелавам успех и смело напред. Ние като гражданска организация също можем да помагаме. Благодаря ви. На място. Важното е да се показва така, както вие го правите с личния пример, да се показва, че всъщност България не е лошо място за живеене. Просто обществото някак си е леко заспало и е време да се събуди и да си направим България най-хубавото място за живеене, за да може тези деца да си отглеждат техните деца в една много по-благоприятна среда в последствие и да са горди, че живеят тук на територията на Република България. Ако искаш нещо да добавиме? Няма, то се вижда какво да добавим повече. Труд. Труд. Запрятаме ръкави и се почва работа. Започваме да работим. Няма смисъл от много приказки. Абсолютно. Благодаря ви много. Единственото, което мога да благодаря на Next Logistic, пак повтарям, защото без тях това нямаше как да се случи. Значи отново да ги повторим. Фондация Буснешки, Next Logistic. Това са хората, които стартират. Да. Това са първите. Български ловно-рибарски съюз. Български ловно-рибарски съюз фондация. И фондацията, която е дете на Български ловно-рибарски съюз. С господин Пиперков, председател на Български ловно-рибарски съюз, решихме с това нещо да помогнем на държавата и на хората. Една страхотна инициатива. Едно НПО и да започнем да почистваме околната среда, горите и да допринесем. Докъде ще стигнем, не знам. Но стартираме и направо, напред. Защото държавата, това сме ние. Всичките, които живеем в държавата.